ще са пречи. Може ли да го подариш? Старчета? Старчета? Погледни ме, бе! Ние спряхме Гошко, стана лошо я видяхме. Лошо, да, но трябва случайно да видя. Клип ли прави? Второ е страх, сега да караш на платформата в стъпки. Не знам някой да има дали ме е страх. Да, да преценя дали ме е страх. Не, няма да ме е страх. Е, той е направен метафора, нали? Мятай ръката си. По един по двама ще стъпваме, да няма опасно. Ние си го пазарлиме джипа, където кажем ние там ще сядаме. Вечер може да намерим казва Женя на приятели. Така се да я познавам. Вие викам, май всички се познават. Не виждам емоции, не чувам нищо. Искам да чувам емоции. Викай и давай го. Викай ли? После като почнем да се спускаме. Ой, пък е добре. Много яко става. Дали спряхме? Опа! Тук бях. Той чешкото ги знае насън да го бутнеш, ще ти каже къде са. Само да го събудиш и веднага настъпва джипа и тръгва.
хора, които разбират от това нещо, казали, че там е свято место, където е построен и в момента функционира от декември месец осветен даже. Може да се обърнете да видите в тази посока прекия път по ливадите, де се вижда, там го виждате ясно от ниската част. Това е прекия път за Триград, прави и завоя в гората, а там къде е прошарена гората е пътеката за Триград, още по-къса. Пътят е 6 км, пътеката около 4 км и половина. Този връх, не знам колегата да ви обясни, е върха между Триград и Ягодина, границата ни. Той е уникален със своята природна даденост. Там вирее моросалския чай. Говорим за диво растящ моросалски чай. Другото место, където се намира този чай или къде вирее в нашия район, е на връх Моросалица. Оттам носи и името си. Това е връх между Гела и Широка лъка се намира, в тази посока Смолен. И третото место, където вирее този чай в България, говорим, е на връх Славянка. Или там му казват Али Бутушки чай. Това е към Гоце Делчев. За трите места ги знаем. Да видите зад тази гора, къде ви показах прекия път за Триград, има един малък връх. Наполовина гора, половина камък, зъбера там. Точно на този връх, основата 200 метра отдолу. От лявата страна е входа на Харамийската пещера, а от дясно е входа на Дялското дърво, да се ориентирате, който е ходил и който не е ходил. Най-лявата поляна в момента е в сянка. Пред вас високия връх може да погледнете там на хоризонта. Под него има една поляна наклонена така, в средата има гора, туфа гора. Да, видяхме. Тя сянка половината, даже повечето. Там се намират 7-те чаирски езера. Както тя са естествени, две изкуствени. Там има една работеща хижина за лятото, много е приемливо за посещение. С жипчето става около 3 часа в тези посоки, а пътеката е около 5 часа време. Това беше Ягодина, предполагам, разбрахте ли го минахме? Може да погледнете сега шареното там в ниската част. Слънцето е там пробило там, входа на пещерата, да. Това е входа на Ягодинската пещера, да. Не, там се вижда. Там малко по-нагоре беше изход, предполагам го знаете. Планината на хоризонта, която се вижда под облаците, последната планина, това са гръцките Родопи. Ние се намираме на 8 км по права линия от самата граница. Някъде зад поляната там, гората минава и самата граница с Гърция. Значи там заграждените де факто ги няма. Както казваме, ние сме разграден двор. Затова преди 2 години тук система на този вред, сме сега в момента, един български филм. Филма се казва Съдилището, ако ви интересува. Помолиме господата, които снима филма, да оставят тези заграждения, да ги виждате отдолу, там покрай дървото и на върха. Това е имитация на граница. Кой е представлява границата през 60-те години? И до ден днешен някъде. Може би е запазено, но не всякъде. Това те го оставяха просто, иначе може да се го събира. Съдилището се развиваха доста интересно, така каналджийство се развива по-точно филма на границата. Тем Балкаш беше главният герой. Спирам, няма да ви бъде интересен за по-нататък. Пред нас е село Чала. Чала значи връх, така, около 40 къщи възраст населено обикновено. Вляво от Чала е връх Виденица, най-високия връх в района. Оттам, от този връх Виденица, може сутрин при изгрев слънце, много добра видимост, но и бинокъл трябва да се стане. Ползва за да се види бяло море. Някои ви подвеждат чудо към около.
което още не съм го чувал. Не съм го чувал, като съм чакал. Малко си пил със мене за това. Аз за това си легнах, да. Той набира по една година. Ама викам, изобщо не съм ги мол, хората не съм нищо, викам, не дей се прави на... Викам, аз свалям си ръката на сърцето и му казвам, че изобщо не съм ги мол, хората... Ти си ги изнудил. Още малко ще да го бие това. Ние още петък бяхме тук. Те напомняш, защото това куче всички го помнят. Още като навидят къде сме минали втори път и всички са нас запомнили. Те още петък викаха, качай се, утре ще вали, няма да можете да дойдете. Потомишка сметка, значи, доста ми валя. Само вечерта в петък. Нито си отреда, дъжда. Долу, какво сега ще покажеш? Добре, кайма, не моля, какво стане? Не моля да се избира аз джип, какво толкова е виновно момчето? Изобщо нищо не... Аз знам какво да кажа само. Това е такова. Може да приказват така аз. Но не днешен толкова съм нямал. Съм държал с хората легално. Той затова ли така тлапаше зад нас? Да, дойде и оприш хората се вика, спокойно да ходите от нас. Той пак Викам, учи. ама той чакаше и ви да дойдете. Аз ще ги питам. Викам, като дойдат хората, питай, викам, че аз изобщо не му съм предлагал нищо, не съм ги изпълнил нещо да му казвам. Ти му си вика нещо, така казал, дай, ще завали нещо, това с мене, и ми вика си намалил нещо. Викам, чакаха другите. И пай мисля, и това, че ги лъжа. Къде се дава пауза, не можах да го разбера. Карай, какво правиш? Не бе, сега да не снимам всичкото. Искам да го бъда долу. Еми дали, аз за това, ако го дам на пауза и ще...
Той няма как да отпусти тази машина да сте за нея. Тук малко да с морска болест. Корабчета.